Δεν χωρά, ας τον φάει μπορεί. Ναι, ναι. Εσύ εδώ. Να πρέπει να κλείσουμε πάρα σειράω. Τώρα, κάτω είστε σε φιλόσο σε την chest opening. Τα ψέφει. Μα έχω chest, νο, είστε πολύ τεράστο, σαμπάμ, ένας wizard. Τώρα, προμηνήσει μάλλον δέκα, τώρα σε πόλβα. Είμαι ένας wizard, δεν σίγουρο σας λέω, δεν είχαμε πέσει το τζίμα. Τα, είσαι ο κουπί, ο σιώπα. Τα, again legendary chest, τώρα, ακόμη είστε και εις μάμα, σας λέω νο χώρα. Μόνο βρέμε πως θα σας κάνουμε πως σειρά. Νο, πολύ ενδιαφέροντο είναι τώρα. Draft Challenge. Friendly Battle Draft Challenge. Χώρα, κάτω σας πω ότι και οντάμνα είμαι σε νόφ update. Είναι ένα σκόρο είμαι σε νόφ update, ε. Ή, ας πούμε, μην βιλιάχνει στο νόμο. Νο, σαν κάτω δέζει Double XC Draft Challenge. Μόζε, δεν ζάμε. Μόζε σπέρα οντώστε βρέμε. Δεν ζάμε. Στότι που είναι κάτι μου σε Double XC Challenge είναι δέζει, τι κάτσε μέσα μου σε νόμο. Ή, τικά. Τώρα και μάτια δίνω το νόητο update. Ζάκω και άσα με την σφινή online. Τα ακουβή είμαστε Ice Wizard. Μπορείτε να με κόπνετε δέκα, το κουπίρατε. Και το κουστέστρατε. Άσα στε... Στε να του κάνω δέκα μη. Ή τακά στε προβλησένα κονιστά. Ή προσπάρα είμαι μόλις να το κουπίρατε δέκα μέσα το κουστέστρατε. Πάω τακά. Τα χώρα είστε δέκα τεύτην. Θα σας βγάζω ένα βίντεο για τρένινγκ κάμπ, ένα νορμάλο. Χώρα, βίστε, σκόρο μας είτε βγήνε μας με λίγο. Χώρα, στη πράγμα λάιφωβε ένα τουρνουμέντ. Τα χώρα, εμείς αυτές ζήγαμε ένα τρένινγκ κάμπ. Βίστε, δέκα μία πόευτην τίκο. Κα. Τρένινγκ κάμπ. Τρένινγκ κάμπ. Κα. Βάστε. Каква тактика му? Тоест от началото знам каква тъпа тактика правя. Минимум, когато да се заводим място за същественото. Та вижте. Вау, тренер. Сега гледайте какво става. Вече отзаде. Сега става интересно гледа сега. Гледайте сега. Пак е. Тренер. Вау. Тренер, пауър това е. И сега втория е слиза. Тренер е по-мен, отколкото си мислих. Това е двата Ice Wizard The Witcher, му се бари колата почти винаги. Най-сега е ганото, че понякога се като стреля на едно нещо. Най-сега той се разсейва не като Witcher, ако нещо почва да го удря на него, той почва да го стреля. Това понякога е и плюс и минус. Хора, сега време идва за по-хубавата тактика. Джайнт отзад. Сега Уич. Вау. Трейнер е ми. Това е. Оста се като... Вау, той ще прави това. И са Айс Визър, Тимира и това е. Rest in peace. Омага. Той трейнер прави всичко възможност да уцеле. Нищо не помага това е. Това е трейнер, Рипси. Това е трейнер. Това е пусна балон и това е, това е. Няма как да се спаси. Well done, това. Това трябва да се даде яко, защото... А, и не, това да е яко... Wow, с този нутър е тренера. Това се даде яко, защото... Аз се зарада да прави добър демидж. Сам. И като за 20 прави доста добър демидж. Хора, това е на втория ми профил от телефона, който съм се кръстил с моето име, а там на таблета си съм да хора бой. Събих няколко джема. Хора, вижте колко джема съм добъл, без да се пълна. Бях схабил 500 джема за Legendary Chest и ми спадна Ice Wizard. Чакай за нещо друго бил с парклима, т.е. не че го искам, просто очаквах. Ето е батъл. Мисля да видим някой от TV Royale интересен. Хора,
когато отворя всички тези честове, ще направя видео на чест опенинг. Да. Ай си да това. Дай го. Помпам го малко по малко. Ех, убиха ми джанта почти. Това убиха ми джанта почти. О, те има... Ай си да това. Уоу, че... Добре, ай си да това. Ай си да това, че сте два, ай си да това. Сега ми се един балон от тази страна, че... Дано да не го контролирам. Ура, супер! Това да ви стреля по... Това да ви стреляше по... Ай си зареда ме с побоона. Да, фора, взимаме му това. Да ви правим лълплеят. Пачата нагоре. Супер, че наверно и... Това е... Ора сега... Та е тактика джанта. Много добра. И си мислих, тъй като преди тази тактика все я прави, сказах, защо не? Тъй като има Ice Wizard отново да направя тази тактика, обаче и Ice Wizard реши и пак ще го сложи на дека. Той има 100 000 легендарки. Какво е това нещо? 100 000 легендарки ли има това? Той има 2 легендарки, вау! Аз и два спечелих една. Дори беше от Legendary Chest. Вау! Напишем лоу. Ай, той има мира, човека. Вау. Хора, как го изпомпах, тежко това е. Ако ме казвате, ще загубя направо, не знам. Ако загубя точно са на финала, това няма как да загубя. И това е. Бия лоу, плеят. Хора, сега снимам с друго приложение. Гледах от Румата Беги, сигурно го знаете. Това приложение е доста добро. Само сега ще видя колко... Но тъй като не мога да видя точно... Сега ще изгледам една бега на тези време, мисля да свършам с този епизод, че го направя повече от 15 минути. Може и да не успе да скачи. Но може да натисна опен, но... Някой на Frozen Peak. Имам на идея на арена 11-та. С повече легендарки някои. Той дек е интересен. И успел. Той дек ми излезе интересен. Мисля, да. Да. Спарки срещу Айсвизард. Айсвизард лево 2 срещу Спарки лево. Мисля да направя по 2, щото... Епизода да не стане твърде. Омага, ако сте така, защото гледах една битка, на цялата никой от двамата нищо не правиш. А така по две идеално дори всъщност. Спарката е много гъдна карта всъщност. Той има два танка, дека той е. Дарвам се годи, аз не мисля за тъпи, но всъщност годи не да има, защото вради щото е, ето щит ги предпазва. Така да, един път, защото ако ударят един път, не силно ги ударят, те оцеляват, защото ще им взима само ощите девич. Омбара, аз ще какво не използваш на толкова голяма арена? Да, това видео ми ще е малко по-интересно, ако бих в новината, като съм правил. Не знам, хора, извинете, че не снимам толкова. Аз просто не ми се снимам, а не мога така. Не мога да съм такова безотговорен, но да имам канал, това е. Не може. Хора, си ме ви мислите също. Не мога да имаш канал и да не кажа, защото ти е кръв. Вау, на 7 кръв това е. Та трябва да скатия в един момент. Хора, мисля, това да бъде всичко този епизод. Няма се да ви хареса. Ай, ще вземем. Тай би сте знам по 4 ще бъде. Надявам се, иначе епизодът да ви хареса.
subscribe. Ако знаете ми, кажете някоя лесна програма за снимане и да е безплатна за комп. На PC. Че хора, вчера се здобих с Need for Speed 2015 и ми се иска много да снимам на нея. Ама не знам каква програма е добра. Повечето програми много не са ми добри. Първо съм чули. Малко са най-че. Охо, това как го спомпа тежко. Три мускетари са... Уел, уау. Аз повел. Де жива е пред... О, има съм да идея. Това не го очаквах. Това ще е джиджи за едина, джиджи бро. Това, това е, уел плеят. То тук беше Red Wims, уел плеят. Хора, това ще бъде всичко този епизод. Надявам се, не само хора ще успех да пъдам на пауза за малко. Хора, това ще бъде всичко този епизод. Не мога да намеря битвите, най-интересни ми ще основно 4 айсове изреда. Това ще бъде всичко този епизод. Надявам се да ви хареса лайко и така. Харесате го, се абонирайте и не само този епизод. Бай-бай. Това ще е интересен епизод.